Здравейте, добър вечер на всички. Надявам се всичко да бъде наред с вас. Днес искам да ви кажа едно нещо, което просто дори да бъдете на дъното на живота или на дъното на проблеми и каквото и да е, вие не дейте да спирате да вярвате в себе си. Никога. Каквото и да се случват, надясно проблеми, наляво проблеми, каквото и да ви се случва, просто не дейте да спирате да вярвате в себе си. Когато сърцето и умът са на едно, почвате от нулата, например от нулата. Започвате, след това първото стъпало идва, второто стъпало, третото и така.